Дойди. Коментарът ти за мача, не се, така от тук се видя, че не беше лесна победа. Определено не е лесна и нито една победа няма да е лесна, но ние даваме всичко от себе си да се получават. Предстои още много работа за нашия отбор, ние сме млад, но най-хубавото днес, че спечелихме 3 точки пред нашата публика. Втори матч, 6 точки, но и днешния матч се видя, че има още какво да работиме. Отутре мислиме за следващия матч и как да махаме грешките и да нашия отбор става все по-добър и да печелим още точки. През първото полувреме, като че се видяхте доста по-затворени, не предприемахте толкова рискове и може би нямаше толкова положение пред съперниковата врата, докато през второто, като че ли играхте по-добре, на какво даваш това? Може ли времето да изиграва някаква шега, след пък беше по-топло определено през първото полувреме? Времето и за двата отбора. Така че не мога да го даваме на времето. Може би така се е получило през първото полувреме, но ние излизаме да играем и да побеждаваме и да играем както треньора каже. И може би не сме изпълнили на 100% това, което той иска първото време, защото ние трябваше да излезем и да играем в футбол и да пресираме отбора. Но важно, че през второто време поправихме нещата и спечелихме трите точки. В втори матч, този път като домакин, срещу вас е отбор, който определено бе с по-затворен и се отбраняваше предимно. Вие контролирахте играта през повечето време. Срещате ли трудности, защото също те играха по-открито определено? Не мисля, ние всеки един матч срещаме трудности. Но ние тренираме да ги премахваме тези трудности, ние обичаме да контролираме играта, да въдеме топката. Може би ако бяхме увеличили повече темпото през първото по време, нещата ще стоят още по-добре. Но второто по време увеличихме темпото, държахме отново топката и се получиха нещата и спечелихме. Какъв очакваш да е матч с Нефтохимик? Победа за нас. Това очакваме. Ние почваме да се готвим за матча. Ще изпълним треньора, каквото каже, на 100% и мисля, че ще спечелим. Ние играем за победа и важното е, че сме вече с 6 точки. Това ще ни даде малко самочувствие, но през седмица ще работим здраво за този матч и мисля, че отиваме там за победа. Във втори матч игра с маска, когато очакваме да свалиш? Аз искам да сваля още днес, но до края на август мисля, че ще съм с маска.